брат Коце Делцев, маестро Огнян Вали. Завършва Държавната музикална академия Панчо Владигеров, София. Завършва майсторски клас по камерна музика в Института за артистична практика Михаил Штайн, Германия. Концентрирана в различни европейски страни. Има реализирани записи в Българското национално радио и в Българската национална телевизия. Автор е на книги и учебници за китара, както и на сборници и пиеси за този инструмент. Огнян Валев е почетен член на Организационния комитет на нашия конкурс. Движението на водата. Идеята за тази пиеса съм взел от реката, която минава през центъра на родния ми град Гоце Делчев. Реката се казва Добринка. И така да чуме пиесата Движението на водата. Thank you.
Thank you.
Сега ще ви представя още една пиеса от испански композитор, която е написана от Мануел де Фая. Мануел де Фая има един много красив балет, който е посветен на една приказна испанска история, естествено, в която се разказва любов между принцове, принцеси и така нататък. Балетът се казва El sombrero de tres picos, чапката с трите върха. И в този балет има един много красив танц, който се казва Danse de Molinero, танца на мелничара. И аз ще мисля тази пиеса, която е за оркестър, ясно прави. Един момент. Който живее в Истанбул и който
се разделя с живота и в песните има една особена молитвеност, такава, която е подчертана чрез един красив макан, маканки джаз. Това е така характерен за балканските народи звукорет, който е отправен в България. И така, нека да чуем тази пиеса «Устанбул на Босфора, болен паша лежи» и аз се направих на жена по тази пиеса. Много е на испански композитор,
Хоакин Торино, се казва. Това е едно от най-известните му пиеси. Солярис. Нашата концертна програма ще продължи.